Здравейте хора и добре дошли в новото видео. Днешното видео ще бъде малко по-различно, както виждате, Радостина е тук и моята прекрасна майка. Добре дошла в моя канал за първи път, мамо. За мен Цилка няма. Не. За тебе Цилка, но ти сте виждали много пъти, тя е по-специален гост от теб. Към, днешното видео ще видим кой ме познава по-добре по въпросите, които съм избрала. Ще има 10-11 въпроса, на които те ще трябва да отговорят, като ще задавам въпроса и този, който се сети първи отговора, ще бие звънчето, за да може да не се надвиквате и за да може да се види, че той е първи. И кой печели накрая? Ами, който има най-много точки, който е отговорил на най-много въпроси правилно. А какво печели? Целувка. Вече. Ние вече си ги получихме в началото. Аз очаквах нещо така по... Добре, ексклюзивно. Ами... Вечеря от мен. Това не е ли добре? Вечеря от теб, души много добре. Айде, замочваме. Готови сте? Да. Застанете в места. Каква исках да стана като малка? Това беше едновременно. Добре. Айде, жените първи. Добре. Ветеринарен лекар. Да, ще кажа също. Браво. На колко години е била първата ми целувка? Давай. 16? Не. Не, аз ще пробвам. Аз не знам, в смисъл не си ми казвал, но... 14? Не. Колко на 10 ли си целувал? Не. 18. Не. Надолу. Близо сте. Давайте. 15. Кой каза първи? И двамата едновременно. Авагли! 15 ма. Айде на двамата по една. Добре, айде. Значи 2 на 1 за сега. Къде е любимото ми място в Бургас? Моста? Залата. Ами, моста съм за посоката отговор, значи 2 на 2. Кой номер обувки нося? Ей! Мама беше прави. 38, да, 38, да. Кой любимия ми цвят? Розово? Да. 6. Другия е черно, нали? Ами, синьо. Карибско синьо. Да, с карибско синьо. Помин точка зеля. 6 въпрос. Мама, мама, не ги гледай! Не гледам, гледам. Да й махнем половината точка. Аз не мога да го видя. Нямам чула. Ей, така. Кой е любимият ми грим продукт? Чакайте, пояснявам. Спирала ли е, червило ли е, сенки ли са? Какво е? Спирала. Да. На късмет. Мама, тук ти трябваш да го замисля. Ти нещо замисля. Не, защото си беше сложила изкуствени мигли един път и съответно там си навързвам, че ти е спирала. Момче. Кое е най-лудото нещо, което направих през лятото на 2019 година? Скочи от скала. Е, да! Мама, това може да го знаеш, защото имам клип. Не гледала клипа. Да, не, не, не гледала съм клипа. Не ти гледа клиповете, хвана ме. Гледала съм клипа, обаче ти ги казваш сега близките, когато си с него година и половина. Кажи преди това да ми не гледаш. Не, за сега въпросите са общи. Не гледала клипа. Каква беше първата ми работа и на колко години бях, когато започна? Кажи. Кем си? Не, промоута. Да, на колко години бях? На колко години? На 14? Не. 15. 15, да. Първата ми промоция, която направих. От какво най-много... Те са някои неща, но от какво най-много така ме е гнус? Първото... Смръдливка? Миризливка се казва, не? А, миризливка. Смръдливка, то е едно и също. Добра чански е смръдливка. Да. Друго... Паяци? Добре. Акули? Ето, акули, аз не ги виждам всеки ден, че да ме гнусят. Да, ама те не, не ме гнусят. Да, хлебарки. Да. Всякакви гадини. Да, по-скоро таки боболечки. Ага. Да. Добре. Добре, тук имате по половин точка двамата. Да. Кой е любимия ми жанър филми? Приключенски. Поясни се. Пример, фентази приключенски? Да. На каква дисциплина съм се състезавала по лека атлетика? Аз това не го знаех. Рала! Нямах шанс. Попрете, бях и на многобой, нали? Да, многобой, но... Но висок скок си беше така моята си дисциплина, да. Е, Радостин, вие с 8 на 5, 3 точки повече! Но, пари на че мама не ме познава просто някои въпроси ти, може би сме ги коментирали повече и си ги познава повече, но пък и мама мисля, че малко ти даде. Имам преди, тя ги знаеш, но малко ти... Мързеше да ти ги върчета. Не, ти реагира по-бързо. Да, ти малко по-бързо реагира, да.
Да. Бързи печели. Да, така е. Ами добре, значи Радко скоро ще има вечер от мен, но мама също заслужава вечера, така че тя ще дойде на вечер с нас. София. Супер. София, да. Добре, хора, ако видеото ви е харесало, може да дадете палец нагоре, също така може да напишете долу коментарите, дали ви е било забавно, дали искате да виждате подобни видеа, може би с майката на Радостин, ще бъде интересно да видим. Много интересно. И също така може да се абонирате за нашите социални мрежи, които са долу в описанието. Благодаря ви за гледането и ще се видим скоро. Peace!